По време на Балканската война през октомври 1912 година гръцката армия превзема Енидже Вардар, а българската Гуменджа. Но след последвалата междусъюзническа война целият район остава в рамките на Гърция. Започват тежки дни. Няма населено място, в което по-изявените македонски българи да не са избити. Хиляди са арестувани, понякога и цели села, и затворени в солунските крепости Едиколе и Беясколе. Безброй невинни са интернирани в концлагери по гръцките острови, където много от тези, които не са били хвърлени в морето, умират от глад и болести. Всички училища и църкви са отнети, а оцелелите учители и свещеници затворени, бити или изгонени в България. Забранено е да се говори на български, като се налагат глоби и физически наказания. Цели села са принуждавани публично да полагат клетва, че повече няма да говорят народния си език. Всички български надписи, дори и по черковните стенописи, са подменени, а много надгробни паметници буквално са унищожени. Младежите насилствено са мобилизирани и изпратени да воюват срещу България, а в последствие и в Мала Азия срещу Османската империя. Голяма част от населението бяга в България или в САЩ, Канада и Австралия. След спогодбите за размяна на население през 1923 година, от Гърция в България се заселват над 100 000 българи, като основната част бежанци от Енидже Вардарско са заселени в Бургаско, Несебърско и Поморийско. На тяхно място от България са заселени гракомани, а от Турция всевъзможни турци, карамалии, кавказци, лази, грузинци, арменци, които са обявени за чисти гърци. Тях местните българи наричат маджири или прошели. След като Гърция изселва в Турция и почти цялото си мюсюлманско население, етническата картина в Егейска Македония коренно се променя. Започват изблъсъци между местните и маджирите, които, подкрепени от официалната власт, ограбват безнаказано българите и им отнемат най-хубавите имоти. Легендарното Енидже Вардарско езеро е пресушено още през 1936 година, а земята е дадена на маджирите. За да оцелеят, хората започват да крият българския си произход и да се наричат ендопи, т.е. местни или македонци. Нов удар нанася Втората световна война и особено последвалата гръцка гражданска война в периода 1946-1949 година, когато голяма част от българските села са изгорени и обезлюдени и отново хиляди невинни българи загиват, а още повече емигрират, за да оцелеят. И все пак, в Егейска Македония е почти невъзможно да срещнеш човек, който да няма роднини в България. През изтеклите почти 100 години Гърция е направила всичко възможно, за да заличи споменът за българщината в Македония. Всички български названия на градове, села, реки и местности са заменени с гръцки. Навсякъде се издигат нови църкви, много често построени точно до старите български такива, а отстрани се развява националния флаг и знамето на гръцката патриаршия. Историята е преиначена и в училищата се преподават всевъзможни лъжи, че българите са били ниски, кривокраки татари, слабо интелигентни варвари, а жителите на Гърция са потомци на древните елини и на Александър Велики, че комитите не са били местни борци за свобода, а бандити, изпратени от България, за да избиват гръцкото население и прочие и прочие. В северната част на страната не са правени никакви големи инвестиции. Не е предвиждано нищо за по-доброто икономическо развитие на региона, а хората от така наречения македонски происход не са назначавани на високи постове в държавната администрация. Животът е добър. Няма да питам повече, няма. Андартите от Крит и Пелопонес и местните гракомани, тероризирали някога невинното българско население, днес са национални герои на Гърция. В Солун, главния град на Македония, има специален музей, посветен на македонската битка, както в Гърция е наречен периодът на андартското движение и на главните участници в него. В Егейска Македония едва ли има населено място без паметник на някой андарт, а много от селата са преименувани на техни имена. Въпреки това, местните много добре знаят истината за тези така наречени герои. Никой не желае да говори за тях и когато бъдат запитани: кой е този човек? Какъв е? Редовният отговор е: не знам. След много настоявания могат да отговорят: грък от Пелопонес, с което ясно подчертават разликата между себе си и същинските гърци от южната част на страната. Как се казва този човек? Не знам как се каже. Кажи нещо за него, какво точно? Не го знам, запитано не знам. Не знам. Беше даскал на Пелопонеса. Он не е тук. И като взе това. Що дири това? Не знам. Не знам, не разбирам. Глава е Пелопонес. Пелопонис.
Много от андартските паметници и паметни плочи са разбити или изцапани с боя. Това недвусмислено показва какво е отношението на местните към натрапените им герои. А същевременно се оказва, че името на апостол войвода все още стряска дори и 100 години след трагичната му гибел. Въпреки че е било забранено да се споменава, почти няма човек, който да не го знае, а някои помнят и песни за него. А ти го знаеш Постоль войвода? Постоль войвода, Кукуч войвода. Да. Та страница. Да. Той е голем бил. О, големо величие. Апостоль войвода. Апостоль. И аз не предавам на турци вера. 550 години беше турчин тук. Вера не даде нашите. А знаеш Иванчо войвода? Иванчо войвода. Карасульски. Карасульски. Го знаеш апостол войвода? Му чуено. Имаш го чуено. Постоль войвода. Го имаш чуено? Не го знам, бе, че слушано имам Постоль войвода, ама не го знам, когато го знае лище. Еврека изкаки Постоль войвода след планини и шет. Да. Какво знаеш за него? Не. Абе, вие ем арами и бея, ем сайби и бея. Постоль войвода го знаеш? Да. Браво. И то това беше комитен. Постоль войвода. Вие бея големице. Има и песна за него. Знам. Като се ти пало Постоль войвода. Коса? Сега не и пометам, забравих и яска. Камо велят, кочей налаят, лоша люди идат. Лоши люди идат, голи и арамии. Войвода от това, нашето село беше, от това, от Боймица беше. Апостол войвода. Апостол войвода. Много голем бил. Рамия беше, знам. Повече не можем да лафам с Много си го чувал. Днес на пръв поглед Егейска Македония е гръцка и в нея няма и следа от българския й характер. Но българските следи се откриват много лесно. Достатъчно е да влезете в някое село и да поразпитате на български и поне в половината от случаите ще попаднете на местен, който ще ви отговори. А ако се полафите по нашо, може и да ви разкажат нещо за трагичната история на този изконен български край, родил такива герои като апостол войвода, но забравен от майка България след идването на комунизма на власт. За съжаление, и до днес липсва каквато и да е политика от страна на държавата ни към тези подложени на погърчване българи, за разлика от активната македонистка пропаганда, нахуваща от Скопие, която заплашва окончателно да заличи и малкото останало българско самосъзнание от тях.